Добър ден, дами и господа! Тази неделя ви казвам а, хубав обед от а, света на АМД. Благодарение на последните технологии на извънземния разум на господин Прас, бях директно транспортиран, прехвърлен, пренесен, отвлечен на земята, наречена Геймон AMD и дори както въйте тук, няма нужда да си седнал на каквото идея. Защото тук сядаш във въздуха. Тук може да станеш, да вземеш предмет, който вие не виждате, да го дигнеш и да започваш да изчезваш. И да стигнеш до момент, в който праз криме, се виждат само моите крака. Та. <постава> да, и така. Така че намираме се на земята на AMD, защото, дами и господа, ще си говорим за най-новата кампания на AMD, нещо, което AMD направиха, за да зарадват своите фенове, именно Game on AMD, световната кампания, за която за България се класира един единствен партньор и то е... Разбира се, екипа на GPL и ние като така, доста отдадени AMD-исти. Вижте колко добре звучи това нещо. Какво да ви кажа? AMD, за разлика от Intel, които с покачването на цената на долара дигнаха и своите цени, направиха нещо точно обратно. Решиха последната седмица на юли и първата седмица на август, т.е. гледайки това видео вие в неделя, вече са минали 6 дни от промоцията и имате още 5-6 дни докато свърши. Така че гледайте видеото на време а, да зарадват своите фенове с специални цени на тяхната 5000 серия процесори. Всичко от 5600 нагоре реално е на специални цени в рамките на този период. Именно заради това реших да го направя това видео, защото смятам, че е един страхотен начин за хората или най-накрая да вземат машината, която търсят, или да направят нужния апгрейд, разбира се. Но, както обичам да казвам, Едно е да си говорим на планета на АМД, друго е да си говорим, когато имаме числа и точни стоености. Господин Прас сега отново ще ни прехвърли в света на АМД, там където вече говорим с цени. А, ако се чуете как е черния фон на Прас, Прас използва едно приложение, тъй като на него бялото много го дразни. То е на принципа, който носи бяло. Много с VMX му се е доиграло и поради тази причина то обича този хубав черен цвят. Какво виждате пред вас, какво виждам аз в момента на моя екран? виждате, че имаме по-добри цени в размер на от 35 до 100 лева намаление реално на процесор от оригиналната му цена. Искам да акцентирам на моделите. 5600 нодживи е страхотен модел, когато става дума за компютър в. 1100-1200 лева с градено видео. Това е, мога да кажа, една перфектна машина за хората, които играят World of Warcraft, играят лига, играят CS и си знаят, че наистина няма да имат абсолютно никакви проблеми. Търсики едно много бюджетно решение. 5600X и 5600 на цена 389 и 459 са абсолютни зверове, имайки предвид, че хората, които пък са гледали Леймър, нашето шоу с... Тарио знае, че това са заедно с 12 f най-добрите процесори за гейминг, според Тариус и и наистина, и ни универсални бойци, които безпред дори може да им сложим и 6800XT или 3080. А в момента да се вземеш така такъв процесор на цена под 400 лева, наистина е страхотно, имайки предвид, че 12-600 е вдигна своята цена. След това минаваме на 5700G за хората, които искат да имат още две ядра отгоре или пък искат да си вземат 8 ядрен достъпен процесор на цена под 600 лева и след това да вземат видеокарта. Но за мен. 5700 хикс, 5800 x тези зверове, 8 ядрени, 16 нишкови, на така още по-добра цена, виждате, че имаме 90 лева по-добра цена за 5700 хикс, наистина ни кара да се замислим дали, дали, не е време директно да прескочим и да отидем на 8 ядрените животни. И нагоре виждате вече царете, които са с по 100 лева на намалени 59.00 58 58.00 хикс 3D. А, наистина, ни абсолютни царе и зверове. Тук обаче има нещо друго. Нещо, което AMD, благодаря прас, много точно, били ме върнал на земята на AMD, а, много точно а, са почушнали на потребителите. Тези от вас, които вече са се доверили на AM4 платформата и има 2600, 1600, 3600, 3700 хикс и така нататък. Това е една страхотна възможност вие да обновите своя процесор и нищо повече. Едно приятно намигане от AMD за хората, които вече са били спечелени от тях и са минали към тази планета на AMD. защото в днешно време един скок от 26.00 на 56.00 означава вие чувствително да усетите промяна в бързодействието на вашата машина, което реално се изисква само един флаш на вашия биос, не при всяко една дъна платка, но най-вероятно, използвайки в момента 26.00 на, на вашата дъна платка, вие ще трябва да префлаште до последната версия. Това много лесно може да го проверите. Как влизате в а, страницата на производителя, Пише си модела на дъното, съкате на саппорт, пиши си BIOS, пише кой процесор, кой Биос реално го поддържа. Инсталирате, префлашвате или разбира се, ние в момента също доста често не се налага да префлашваме за наши клиенти bios Зависи кой как иска да си направи нещата. Тук обаче виждате и а, една видеокарта, която само в, а, в а, чекпоинт сегмента може да е висока колкото мен. Аз се чувствам един истински Радион но видеокарта стои на земята, а аз мога да седна във въздуха. Уху, я гледайте. Айде! А? Кой е така може? Така, да си върнем към по-съдното теми. Та, освен а, отстъпката, която AMD специално имаме при процесорите, крайна сметка а, червените господа искат да натиснат до край. Сега ще видите пред вас, господин Прас, и намаленията, които има на абсолютно всички техни партньори, има 5% допълнителна отстъпка на всички видеокарти от 6400 XT до 6900 XT. Тук веднага много от вас ще видят скандални, скандални цени. Щом гледате това видео, мисля, че е ясно, че знаете и промокодове, така че добавяте още ни 5% отдолу и нещата изглеждат много приятни. Тук сега съм си извадил на моя а, телефон, така, а, жокерчета. Примерно, примерно. в момента имаме 6600XT, която е 980 лева. Още 5% ни отива на 90 лева. Имаме 6700XT, която става на 1000 само секунда да видя къде е тази карта, че не мога да я намеря, да, не мога да я а, визирам. Къде е тази карта? Да, 67,50, която става 1481 лева. Още 5% направо ще имаме на, на 1400 И виждате как цените започнаха много, много приятно да падат. Най-ми харесва 6800 XT, 1933 и надолу отиваме на 1850 лева. Имаме готова карта за 4K. Защо обаче AMD това нещо го правят? Много от вас ще кажат, че това е фотошоп. Не. Това е праз, зелен екран и много свободно време. Но аз за това си го обичам толкова години и си го понасям. И то е мене. <съща> а, защо? Лятото е момента, в който трябва да се стимулира пазара, тъй като хората основно мислят за почивки. Специално в Европа. Лятото е също обаче момента, в който а, компаниите решават как ще се нагласят цикъла за лаунчене на новите продукти. Затова AMD леко ни почушват, че буквално в края на месец август, началото на септември, ще се появи новата им серия процесори Rembrandt. А ако искате ми, вярвайте. Аз съм модерния Rembrandt, брата на Пикассо, брачеда на Давинчи. Но лятото. Края на лятото, началото на есента, ние ще видим порсовата 7000 серия процесори на AMD. Кое е обаче е много важно, машини? Важно е, че AMD, uh, Rembrandt серията ще е на нов сокет и ще е само с DDR5 памет. Тоест съвместимостта между текущото портфолио и текущите продукти на AMD с бъдещи такива няма да има. Нещо, което е много важно, нещо, което тотално променя стратегията на най- на, най, на платформата, AM4 платформата, която имаше най-дълъг живот и най-голяма съвместимост. Нещо, което AMD обещаха и дори надживяха своите обещания. Те ни каха 5 години, те дори стават и повече. А, така че по този начин, какво искат те да ни кажат? Искат хората, които са с първа и втора генерация процесори на AMD, да останат на AMD, да скочат на петта генерация, да изтискат максимума от своите куш хардвер и вече по-нататъка, след година, две, да решат да апгрейдват, но вече да апгрейдват на готовата AM5 платформа, базирана на DDR5. От една страна. От друга страна обаче дават едно намигване, че ако сега не си вземеш по-нататъка, те пак ще имат процесори, цените може би ще бъдат такива, може би ще бъдат по-скъпи, може би ще бъдат и малко по-добри, но, но не вярвам да има голяма разлика, но техният фокус вече ще е на AM5 платформата. И пак казвам, AM5 платформата, новите, като цяло самия чипсет, цялата им архитектура ще е тотално по-различна. Ще имаме PCI 5.0, което и аз, и вие ни ви трябва, и на прас не му трябва. Прас не трябва линии, не му трябва скорост, защото той обича да ги запълвате линии с разни неща, които пъха на тях. А, но, но, наистина, това ще ускъпи допълнително. Така че, лично аз за себе си реших да ви го направя това видео, защото Game on AMD определено е една страхотна кампания до 5 август. Виждате и на банера 25 юли, 5 август. И нещо, което е много голям плюс, праз билиме ме върна в света на видеокартите. Нещо, което е голям плюс, е, че в момента тече една кампания допълнителна на сайта на GPL, че с всяка една видеокарта човек взема 3 игри подарък. И една от тях е Sniper Elite, другата е Saints Така че е едни много страхотни игри и заглавия, които те първа ще излизат. Някои задуха, други си дадете първа. А, така че в момента човек наистина може, вземайки си хем цена на а, карта на промоционална цена, хем вземайки си а, процесор за да обнови и да има ни три игри подарък. Сега, преди да седна аз на моя въобразявам стол на планета, между тук при нас гравитация няма. Както видите, под мен няма и Земя. Аз вървя във въздуха, но ще седна, защото много ми харесва. Трябва да ви кажа, също, че а, зелените от Nvidia не спят. Те няма как да присъстват на нашия зелен екран, защото са зелени. А, но но а, те също доста приятно си коригираха цените на видеокартите и ще продължат да ги коригират в рамките на първата половина на месец август. Така че аз съм дължен да кажа, че също е приятно да метнете едно око и да видите какво ни готви и зелените от NVIDIA. Сините от Intel направо ги забравихме. Така че, машини, Gemon, AMD, лятната кампания, може би най-голямото намаление, което AMD ще направят на своите процесори за летния сезон, е вече факт доста хора, дори преди да го запиша това видео, вече ми писаха и казаха Ванка 5600 да взема, 5600 хиксли, або за Warcraft трябва 5600 G, а брат мисля да скоча на 5700 хикс, така че хората, които следят, вече знаят, че това не е фотошоп. Това е наистина реална кампания. Ако вие сте се забавлявали, ако искате отново да ме видите някъде, тъй като се първа, съм сигурен, че се забавляваме с този зелен екран, защото на мен ми харесва много. Целесът е пред нас и ние сме пред него. дайте един тъмзъп. Всяка неделя ви очаквам на нашия канал, нашия дом, където бавно, но славно катерим към 50к последователи. Ако не сте ударили към банката, ударете я при ритмите. Леко намигане. Чао, чао, до скоро.